Глава 14. Крадецът. Хари отвори очи и беше заслепен от нещо златисто и зелено. Нямаше представа какво се е случило. Знаеше само, че май лежи на листа и клонки. Замъчи се да си поеме въздух и да го вкара в сякаш сплесканите си бели дробове. Примига и видя, че яркият блясък всъщност е слънчева светлина, процеждаща се през балдахин от листа високо горе. После съвсем близо до лицето му нещо се размърда. Хари застана с усилие на четири крака, с очакването да се гледа пред себе си дребна свирепа твар, но видя, че нещото всъщност е кракът на Рон. Огледа се. Тримата лежаха в гора, очевидно сами. Първата му мисъл беше, че това е забранената гора. И макар да осъзнаваше колко глупаво и опасно е да се появят на територията на Хогуартс, за миг сърцето му трепна радостно при мисълта, че могат да се промъкнат през дърветата до колибата на Хагрид. Но за няколкото секунди, през които Рон простена глухо, а Хари запълзя към него, си даде сметка, че изобщо не са в забранената гора. Дърветата изглеждаха по-млади, растяха на по-голямо разстояние едно от друго и пръста беше по-чиста. Хърмайани също допълзя на четири крака при главата на Рон. Щом го погледнаха, от другите им грижи не остана и следа. Отляво Рон беше целият в кръв, а сивкаво-бялото му лице се открояваше на фона на покритата с листа земя. Въздействието на многоликовата отвара отслабваше. На външен вид Рон беше нещо средно между катър-мол и самия себе си, и косата му се червенееше все повече, а от лицето му изчезваше и малкото останала руменина. Какво се е случило? Разполовяване, обясни Хърмайани, която вече опипваше ръкава на Рон. Там кръвта беше най-прясна и най-тъмна. Хари загледа ужасен как тя разкъсва ризата. Винаги си беше представила разполовяването като нещо смешно, докато това тук. Догади му се, когато Хърмайани оголи ръката на Рон над лакътя, където липсваше голямо парче плът, сякаш отрязана с нож. Бързо, Хари, в чантата ми имаш и шенце с етикет «Екстракт от росен». В чантата... А, да. Хари изтича встрани до мястото, където Хърмайани се беше приземила. Грабна обшитата с маниста мъничка чанта и бръкна вътре. Затършува между разни предмети. Кожени гръбчета на книги, вълнени ръкави на половери, токове на обувки. Бързо! Хари грабна от земята магическата си пръчка и я насочи към дълбините на вълшебната чанта. Акцио Росен! От чантата изхвърча кафяво шишенце. Той го хвана и забърза към Хърмайани и Рон, който почти беше склопил очи и между клепачите му не се виждаше друго, освен ивици от бялото. Припадна, обясни Хърмайани, която също беше доста пребледняла. Вече не изглеждаше като Мафалда, въпреки че на места косата й беше прошарена. Отпуши го, Хари! Моите ръце треперят! Хари издърпа за пушалката на шишенцето, а Хърмайани го взе и капна три капки от отварата върху кървящата рана. Издигнаха се кълбета зеленикав дим. И когато те се разсеяха, Хари видя, че кървенето е спряло. Сега раната беше с коричка. Сякаш е заздравяла преди няколко дни, а върху доскоро оголената плът се беше опънала нова кожа. Ау! Възкликна Хари. Само за това съм сигурна, че е безопасно, обясни стреперлив глас Хърмайани. Има заклинания, с които Рон ще оздравее напълно, но не смея да опитвам. Страх ме е да не объркам нещо и да стане още по-лошо. И без това е загубил много кръв. Как се е наранил? Всъщност, Хари тръсна глава в опит да избистри мислите си. Да проумее какво се е случило току-що. Защо сме тук? Мислех, че се връщаме на площад Гримолд. Хърмайани си пое дълбоко въздух. Беше на границата да се разплаче. Хари, според мен няма да можем да се върнем там. Ама как? Когато се магипортирахме,
Як се ли се вкопчи в мен и аз не успях да се отскубна. Много е як. Още се държеше за мен, когато пристигнахме на площад Гримолд, и тогава, според мен, той явно е видял вратата и е решил, че ще спрем там, затова разхлаби хватката. И аз успях да се откопча и ви доведох тук. Но къде е сега Яксли? Чакай, чакай. Нали не искаш да ми кажеш, че е на площад Гримолд? Той не може да проникне вътре. Хърмайони кимна с очи, блеснали от неизплаканите сълзи. Мисля, че може. Принудих го да ме пусне с отблъскваща магия. Но вече го бях вкарала в обсега на защитното заклинание Фиделиус. След гибелта на Дъмбълдор ние сме пазители на тайната. Значи съм я издала и на Яксли, нали? Хари не искаше да се преструва. Беше сигурен, че Хърмайони е права. Това беше тежък удар. Щом Яксли вече можеше да прониква в къщата, и дума не можеше да става да се върнат там. Дори в този момент той сигурно вкарваше вътре смъртожадни с магипортиране. Колкото и мрачна и потискаща да беше къщата, тя им беше единственото сигурно убежище. И откакто Кричър беше много по-щастлив и дружелюбен, дори се беше превърнала в нещо като техен дом. Хари усети пронизващо съжаление, което нямаше нищо общо с храната, макар че си представи как домашното духче приготвя пържолите и пая с бъбреци, които те тримата никога нямаше да изядат. Съжалявам! Ужасно съжалявам, Хари! Стига! Ти не си виновна. Ако някой има вина, това съм аз. Той бръкна в джоба си и извади окото на Лудоокия. Хърмайони с ужас се отдръпна. Амбридж го беше сложила на вратата в кабинета си. Да шпионира хората, не можех да го оставя там. И ето откъде са разбрали, че някой е проникнал в министерството. Още преди Хърмайони да отговори, Рон простена и отвори очи. Беше все така сивкав, а лицето му лъщеше от избилата пот. «Как се чувстваш?» прошепна Хърмайони. «Гадно!» изграчи той и се свъси, усетил болката в ранената си ръка. «Къде сме?» «В гората, където се проведе световното първенство по Куидич», отговори Хърмайони. «Исках да отидем някъде на прикътано място, където да сме на спокойствие, и това беше...» «Това е първото място, което ти е хрумнало», довърши вместо нея Хари и огледа поляната, на която не личеше да има някой друг. Неволно си спомни какво се бе случило последния път, когато се магипортираха на първото място, хрумнало на Хърмайони. Тотнъм Корт Роуд. И как смъртожадните ги откриха за броени минути. Дали Слегилимантика? Може би Волдемор и помагачите му и този път вече знаеха къде ги отвела Хърмайони. «Как мислиш дали да не се преместим другаде?» попита Горон, след като по изражението му долови, че и той си мисли същото. «Не знам». Рон още изглеждаше блед и изтощен. Дори не се беше опитал да седне, явно нямаше сили. Плашеше се при мисълта, че може да се наложи да се местят. «Хайде за сега да останем тук», предложи Хари. Хърмайони скочи на крака с облегчение. «Къде отиваш?» попита Рон. «Ако останем тук, трябва да направим на мястото защитни магии», обясни тя. Вдигна магическата си пръчка. Започна да обикаля на широк кръг около Хари и Рон и да шепне заклинания. Хари забеляза как въздухът наоколо трепти. Сякаш Хърмайони беше хвърлила върху поляната мръня. «Салвио магиатикум, протего тоталум, репело магълтум, муфлиато». «Можеш да извадиш палатката, Хари?» «Палатката ли?» «В чантата». «В... а, да», рече той. Този път не си игра да търси и директно приложи призоваващата магия. Палатката изкочи с вид на буцеста купчина брезент, въжета и колчета. Хари я позна по миризмата на котки. Беше същата, в която бяха спали по време на световното първенство по Куидич. «Мислех, че е на онзи Пъркинс от министерството», отбеляза той и се зае да реди кукичките.
Явно не си е поискал, нали? Страда от ломбаго, напомни Хермайони, която тък му изписваше с магическата си пръчка сложна фигура, състояща се от 8 движения. Затова бащата на Рон каза, че мога да я взема. Еректо, добави тя, като насочи пръчката към безформения брезент, който с едно единствено плавно движение се извиси във въздуха и после се приземи вече с вид на палатка пред Хари, от чието смаяни ръце изхвърча кукичка и се заби с окончателен глух звук в края на едно от въжетата. Каве инимикум, довърши Хермайони и замахна към небето. Това е всичко, което мога да направя. Ако не друго, поне ще знаем, че идват насам. Не мога да обещая, че ще ни предпази от вол. Не изричай това име, прекъсна я грубо Рон. Хари и Хермайони се спогледаха. Извинявайте, рече Рон и простена, докато се понадигна, за да ги погледне. Но ми звучи като... като проклятие, нещо от този род. Не може ли да го наричаме ти знаеш кой? Дъмбълдор казваше, че който се страхува от име, подхвана Хари. Ако случайно не си забелязал, мой човек, това, че Дъмбълдор наричаше по име ти знаеш кого, накрая не му донесе нищо добро. Тросна се Рон. Просто покажете към вие знаете кого малко уважение. Уважение ли? Повтори Хари, но Хермайони го стрелна с поглед, за да го спре. Едва ли беше разумно да спори с Рон, докато той беше в такова окаяно състояние. Хари и Хермайони пренесоха Рон в палатката, като почти го влачеха. Отвътре тя беше точно както я помнеше Хари. Малко жилище с баня и кухничка. Той стика в страни едно старо кресло и внимателно положи Рон върху долното от двете сложени едно над друго легла. Дори след това съвсем късо разстояние, Рон пребледня още повече и веднага след като го нагласиха върху дюшека, отново затвори очи и известно време мълча. «Ще направя чай», съобщи задъха на Хермайони. После извади от дълбините на чантичката си чайник и чаши и се отправи към кухнята. На Хари чаят му се услади точно толкова, колкото и огненото уиски през нощта, когато Лудоокия беше загинал. Той като че ли поне от части прогони с топлината си, страха сковал гърдите му. След минута-две Рон наруши тишината. Какво според вас е станало със семейство Катърмол? С малко късмет би трябвало да са се измъкнали, отвърна Хермайони, стиснала между дланите си топлата чаша, която й вдъхваше спокойствие. Ако е мъж на място, господин Катърмол би трябвало да се е магипортирал групово с жена си и вече би трябвало да са напуснали заедно с децата си страната. Хари каза да направят точно това. Ох, дано са избягали, рече Рон и се отпусна върху възглавниците. Чаят му се отразяваше добре и той си беше възвърнал малко от руменината. От начина, по който всички разговаряха с мен, докато бях рек Катърмол, не останах с впечатлението, че е от най-съобразителните. Господи, все пак се надявам да са успели, че ако заради нас ги пратят и двамата в Азкабан. Хари погледна Хермайони и въпросът, който се канеше да зададе, застина върху устните му. Дали това, че госпожа Катърмол е останала без магическа пръчка, може да й попречи да се магипортира заедно с мъжа си? Хермайони наблюдаваше как Рон се притеснява за съдбата на семейство Катърмол и върху лицето й се беше изписала такава нежност. Та Хари изпита чувството, че едва ли нея е изненадал, докато тя го целува. Е, у нас ли е? Попита я Хари, отчасти за да й напомни, че и той е там. Кое е? Дали е у нас? Трепна тя. Защо изобщо се подложихме на всичко това? Заради меделиона с капачето? Къде е? Значи сте го взели, викна Рон и се понадигна малко на възглавниците. Никой не ми казва нищо! Можехте поне да ми споменете! Е,
Нали бягахме от смъртожадните, за да се спасим, напомни Хермайони. Ето го. Тя извади от джоба на мантията си меделона и го връчи на Рон. Беше голям колкото кокоше яйце. В размитата светлина, проникваща през брезентовия покрив на палатката, проблесна богато украсената буква С, обсипана с зелени камъчета. Няма ли вероятност някой да го е унищожил, откакто е бил у Кричър? Попита обнадежден Рон. Можем ли да бъдем сигурни, че това тук все още е Хоркрукс? Според мен да, отговори Хермайони, като го взе отново и го разгледа отблизо. Ако е бил разрушен с магия, все щеше да има някакви следи от поражения. Тя го подаде на Хари, който го завъртя между пръстите си. Медальонът изглеждаше съвършен, непокътнат. Той си спомни съсипаните остатъци от дневника и как камъкът върху пръстена Хоркрукс се е пропукал, когато Дъмбълдор го е унищожил. Мисля, че Кричър е прав, каза Хари. Трябва да измислим как да я отворим тази чудесия и чак тогава ще успеем да я унищожим. Докато говореше, внезапно изтряскащо осъзна какво държи всъщност, какво живее под златното капаче. Дори след всичките усилия да намерят медальона, му се прииска да го метне някъде. Хари овладя чувствата си и се помъчи да отвори с пръсти капачето. После опита да приложи и заклинанието, с което Хермайони беше отворила вратата в стаята на Регулус. И двата пъти не се получи нищо. Отново подаде медальона на Рон и Хермайони, но каквото и да правеха, за да го отворят, и техните опити не се увенчаха с повече успех. Все пак, усещаш ли го? Попита шепнешком Рон, докато стискаше здраво в юмрук медальона. В какъв смисъл дали го усещам? Рон му върна Хоркрукса. След миг-два Хари осъзна какво го пита неговият приятел. Дали усещаше как топти кръвта в собствените му жили? Или топтенето като от мъничко метално сърце идваше от вътрешността на медальона? Какво ще правим с него? Попита Хермайони. Ще го пазим, докато разберем как да го унищожим, отвърна Хари и колкото и да не му се искаше, окачи веришката на врата си, като скри медальона с капачето под мантията си, където той се допря до гърдите му заедно с кесийката от Хагрид. Мисля, че трябва да се редуваме и да стоим на пост пред палатката, добави той, извърнат към Хермайони. После се изправи и се протегна. Трябва да помислим и за храна. Ти не мърдай оттам, добави рязко той, когато Рон се опита да седне и лицето му се отсвети в отблъскващ оттенък на зеленото. С опасноскопа, който Хермайони беше подарила на Хари за рождения ден, нагласен внимателно на масата в палатката, Хари и Хермайони прекараха остатъка от деня в редуване на пост. Опасноскопът цял ден не издаде шум и стрелката му не се завъртя. Дали заради защитните магии и заклинанията за отблъскване на мъгали, които Хермайони беше разпростряла около тях, или защото рядко хора идваха насам, тази част от гората си остана безлюдна. Ако не броим птиците и катериците, които се появяваха от време на време. Вечерта не донесе промяна. В 10 часа, когато смени Хермайони, Хари светна с магическата пръчка и огледа безлюдната защитена поляна. Ала видя само прилепи, които прехвърчаха високо горе през къщето, обсипано със звезди небе. Беше гладен и леко замаян. Хермайони не беше сложила храна в магическата си чанта, защото смяташе, че вечерта ще се приберат на площад Гримолд. Затова нямаше какво да хапнат, освен няколкото диви гъби, които тя набра сред дърветата наблизо и задуши в туристическата тенджерка. След 2-3 лъжици Рон беше избутал в страни порцията. Явно му се гадеше. А Хари продължи да яде само, за да не засегне чувствата на Хермайони. От време на време
Тишината наоколо беше нарушавана от шумолене и от нещо наподобяващо пукот на съчки. Според Хари това бяха животни, а не хора. И все пак той не пускаше пръчката и я държеше насочена. Стомахът му, който вече се бунтуваше заради неуместната гощавка с гъби и с вкусна гума, го присви още повече. Беше очаквал да се почувства много въодушевен, ако успеят да откраднат хоркрукса. Но кой знае защо това не се случи. Докато седеше и се взираше в тъмнината, от която пръчката му беше осветила съвсем малка част, той не усещаше друго, освен притеснение какво ли ги чака от тук нататък. Струваше му се, че се е носил шеметно към този миг от седмици, месеци, може би дори години, и сега е спрял внезапно, понеже не вижда пред себе си път. Някъде имаше и други хоркрукси. Но Хари нямаше никаква идея къде може да се скрити. Дори не знаеше какво точно представляват на външен вид някой от тях. Същевременно понятие си нямаше как да унищожи единствения хоркрукс, който бяха намерили и който сега лежеше до голата плът на гърдите му. Странно, но не поемаше от топлината на тялото му и Хари го усещаше с кожата си много студен, сякаш току-що е изваден от ледена вода. Понякога долавяше или може би само му се струваше как слабият пулс бие накъсано заедно с неговия. Както седеше в тъмното, в душата му пропълзяха безименни страхове. Той се опита да не им се поддава, да ги изтласка, ала те се връщаха безпощадно отново и отново. Докато единият е жив, другият не може да оцелее. Рон и Хермайони, които си говореха тихо отзад в палатката, можеха да си тръгнат, ако решат, а той не можеше. И докато седеше там и се опитваше да се пребори със собствения си страх и изтощение, му се струваше, че хоркруксът до гърдите му отброява времето, което му е останало. «Глупости», каза си Хари. «Как може да мислиш такива неща?» Белегът отново го заболя. Хари се притесни, че сам го предизвиква с тези мисли и се опита да ги отклони в друга посока. Сети се за клетия Кричър, който сигурно ги беше очаквал да се приберат, а беше посрещнал Яксли. Дали домашният дух щеше да си мълчи или щеше да разкаже на смъртожадния всичко, което знаеше? Хари се надяваше през последния месец Кричър да е променил отношението си към него и да му остане верен. Но знаеше ли човек какво щеше да се случи? Ами ако смъртожадните започнаха да го изтезават? В главата на Хари нахлуха страховити образи и той се помъчи да се оттърси и от тях, понеже по никакъв начин не можеше да помогне на Кричър. Двамата с Хермайони вече бяха решили да не се опитват да го призовават с магия. Ами, ако с него дойдеше и някой от министерството? Не можеха да разчитат, че магипортирането на домашните духчета не страда от същия недостатък, благодарение на който Яксли се беше озовал на площад Гримолд, хванат за края на ръкава на Хермайони. Сега вече белегът направо го пареше. Той си даде сметка, че има страшно много неща, които не знаят. Лупин се беше оказал прав за магията, която никога не бяха срещали и която не си бяха представяли. Защо Дъмблдор не беше обяснил повече? Дали беше смятал, че има време, че като приятеля си Никола Фламел ще живее още дълги години, дори векове? Ако е смятал така, сбъркал е. Снейп се беше погрижил. Снейп, заспалата змия, удари на върха на кулата и Дъмблдор беше започнал да пада. Да пада. «Дай ми, Грегорович!» Гласът на Хари беше силен, ясен и студен, а бледата ръка с дълги пръсти държеше пред него магическа пръчка. Мъжът, към когото беше насочена, висеше с главата надолу във въздуха, макар да не се виждаха въжета, които да го държат.
Той се люшкаше, прихванат с незрими зловещи върви, умотани около крайниците, на едно ниво с лицето на Хари. Беше ужасеното му лице. Мораво от кръвта стекла се в главата. Беше със снежно бяла коса и гъста, рунтава брада. Приличаше на завързан дядо Коледа. Не е умен. Вече не е умен. Преди много години ми я откраднаха. Не дей да лъжеш, лорд Волдемор Григорович. Той знае. Той винаги знае. Зениците на увесения мъж бяха огромни, разширени от страх. И сякаш се оголемяваха все повече и повече, докато чернотата им не погълна Хари цял. После Хари забърза по тъмен коридор след набития нисък Григорович, който държеше високо светилник. Хлътна в стаята в дъното на коридора и светилникът озари нещо, което приличаше на работилница. В люшкащото се езерце светлина проблеснаха стърготини и злато, а на перваза на прозореца, като грамадна птица, се беше настанил младеж с златиста коса. За миг светилникът го озари и Хари видя щастието върху красивото му лице. После неканеният гост изстреля от магическата си пръчка за шеметяващо заклинание и с бурен смях ловко отскочи от прозореца. Хари се понесе шеметно назад, за да излезе от широките зеници на подобяващи тунели, а върху лицето на Григорович се изписа ужас. «Кой беше крадецът, Григорович?» попита силният студен глас. «Не знам, никога не съм знаел. Някакъв младеж. Не, много ви моля, не дейте!» Писък, който продължи да кънти и кънти, после блесна зелена светлина. «Хари!» Той отвори задъхан очи. Челото му туптеше от болка. Беше се свлякал странично до палатката, беше се плъзнал по брезента и се беше проснал на земята. Погледна нагоре към Хармаяни. Буйната й коса беше закрила мъничкото късче небе, което се виждаше през тъмните клони високо горе. «Сънувах нещо», обясни той и побърза да седне. После се опита да отвърне на гнева на Хармаяни с невинен поглед. «Извинявай, сигурно съм задрял. Знам, че е белегът ти. Виждам го по лицето ти. Ти гледаше в съзнанието на Вол. Не изрича името му!» Чу се ядосаният глас на Рон, екнал от дълбините на палатката. «Добре де!» отвърна Хермайони. «В съзнанието на ти знаеш кого!» «Не съм го искал нарочно!» извика Хари. «Беше сън! Ти имаш ли власт над сънищата си? Ако просто се беше научил да прилагаш окломантиката!» Но на Хари не му се слушаха упреци. Искаше му се да обсъдят онова, което бе видял току-що. «Хармаяни, той е намерил Григорович и според мен го е убил, но преди да го убие, проникна в съзнанието му и аз видях. Май е по-добре аз да поема дежурството, щом си толкова уморен, че заспиваш!» Хладно каза Хармаяни. «Мога да си го довърша». «Не, очевидно си изтощен. Иди да легнеш». Тя приклекна вироглаво при входа на палатката. Хари се ядоса, но не искаше да се карат. Затова влезе вътре. Все още пребледнял, Рон надзърташе от долното легло, а Хари се качи на горното, легна и се взря в тъмния брезентов таван. След малко Рон заговори толкова тихо, че Хармаяни нямаше как да го чуе от входа. «Какво прави ти знаеш кой?» Хари опита да си спомни всички подробности и зашушука в мрака. Намерил е Григорович. Наредил е да го вършат и го изтезаваше. Как очаква Григорович да му изработи нова магическа пръчка, щом го е вързал? Не знам. Странно, нали?
Хари затвори очи и се замисли за всичко, което е видял и чул. Колкото по-добре си го припомняше, толкова по-неясно изглеждаше. Волдемор не беше казал нищо за магическата пръчка на Хари. Нищо за еднаквите сърцевини. Нищо за изработване на нова, по-могъща пръчка, която да победи пръчката на Хари. «Искаше нещо от Грегорович», рече Хари, все още със стиснати очи. Каза да му го даде, но Грегорович отговори, че са му го откраднали. А после... После... Спомни си, как също като Волдемор сякаш проникна шеметно в очите на стареца, в паметта му. Той прочете мислите на Грегорович, а аз видях един младеж, който седеше на преваза на прозореца. После изстреля проклятие към Грегорович, скочи и изчезна. Открадна го, открадна онова, което ти знаеш кой издирва. Мисля, че... Струва ми се, че съм виждал някъде този младеж. Съжали, че не може да зърне отново за смяното му лице. Ако се вярваше на Грегорович, кражбата е била извършена преди много години. Защо ли на Хари му се струваше, че познава от някъде младия крадец? В палатката шумовете от гората наоколо се чуваха приглушено и Хари долавяше само дишането на Рон, който след малко прошепна: «Не видя ли какво държи крадецът?» «Не, сигурно е било нещо малко». «Хари!» Дъските на леглото изкърцаха, когато Рон се намести на него. «Ами ако ти знаеш кой търси нещо, което също да превърне в хоркрукс?» «Не знам», провлачи бавно Хари. «Възможно е. Но дали за него няма да е опасно да направи още един? Нали Хърмая ни каза, че вече е тласнал душата си до ръба?» «Да, но той може би не го знае». «Да, може би не знае», съгласи се Хари. До сега беше сигурен, че Волдемор търси начин да преодолее пречката с еднаквите сърцевини и затова търси решение при стария майстор на магически пръчки. А ето, че явно го беше убил, без да му зададе дори един единствен въпрос за пръчките. Какво ли се опитваше да намери? Защо сега, когато Министерството на магията и целият магиоснически свят бяха в краката му, той се беше запилял толкова далеч, решен да издири предмет, който Грегорович на времето е притежавал и който му е бил отнет от неизвестния крадец? Хари още виждаше лицето на русия младеж. То беше весело, лудежко. В него имаше нещо от победоносното лукавство и палавост на Фред и Джордж. Беше се извисил като птица от перваза на прозореца, а Хари го беше виждал и преди. Само че не се сещаше къде. Сега, когато Грегорович беше мъртъв, крадецът веселяк беше в опасност. И Хари насочи мислите си към него, след като хъркането на Рон гръмна от долното легло. И самият той отново се унесе бавно.